Този запис е с некомерциална образователна цел. Вашингтон Ирвинг 1783-1859 година. Рип Ван Уинкъл. Превод Григор Павлов. Трета, последна част. Той излезе бързо и с чевръсти крачки се отправи към стария селски хан, но и ханът бе изчезнал. На негово място се издигаше голяма разклатена дървена постройка с огромни разтворени прозорци, някои от които бяха счупани и запушени с стари шапки и фусти, а на вратата висеше надпис «Щатски хотел на Джонатан Дулитъл». Вместо голямото дърво, което едно време закриляше тихия малък холандски хан, сега се издигаше висок гол прът, от който се вееше знаме, а на знамето се виждаше странна смесица от звезди и ивица. Всичко непознато и неразбираемо. Изписано на фирмата, разпозна руменото лице на крал Джордж, под което бе изпушил толкова лолив мир и спокойствие. Но дори и то сега бе невероятно променено. Червеният жакет бе сменен с син, в ръката си кралят държеше сабя вместо скиптър, главата бе украсена с триъгълна шапка, а под изображението бе написано с големи букви «Генерал Вашингтон». Както обикновено пред вратата се тълпяха хора, но Рип не позна никого. Самият вид на хората се бе променил. Те бързаха, спореха, суетяха се и всичко бе съвсем различно от обичайната отпуснатост и сънливо спокойствие, което знаеше. Напразно Рип търсеше мъдреца Николас Ведер с широкото лице, двойната брада и хубавата дълга лула, който вместо празни приказки изпускаше облаци тютюнев дим. Или Ван Бумел, учителя, който разказваше съдържанието на старите вестници. Вместо тях някакъв слаб жълтолик човек с джобове пълни с позиви говореше яростно за правата на гражданите, за избори, за членове на Конгреса, за свободата, за Бънкър Хил, за героите от 76-та и други думи, които звучаха на изумения Ван Уинкъл като братвеж от вавилонското стълпотворение. Появата на Рип с дългата му бяла брада, ръждясалата му ловджийска пушка, странното му облекло и цяла тълпа жени и деца по петите му скоро привлече вниманието на политиканите от кръчмата. Те го заобиколиха и го заоглеждаха от глава до пети с огромно любопитство. Ораторът дотича до него, дръпна го на страна и го попита: «За коя страна си гласувал?» Рип го гледаше съвсем объркан. Друг нисък, но чевръст дребен човек го дръпна за ръката и като се повдигна на пръсти го попиташе внешком дали е федералист или демократ. Рип изобщо не разбра въпроса. След това някакъв всезнаещ, важен стар господин с остра триъгълна шапка си проби път през тълпата, като ги разбута с лакти наляво и надясно, застана пред Ван Уинкъл с една ръка на кръста, а другата подпряна на бастуна му, а острите му очи и острата му шапка сякаш пронизваха самата душа на Рип и попита със строг тон: «Какво те е довело тук на изборите с пушка през рамо и с цяла тълпа по петите ти? И нямаш ли намерение да създадеш безредици в селото?» «Уви, господа!» извика Рип изумен. «Аз съм беден, тих човек, роден в това село и верен поданик на краля, Бог да го благослови!» В този миг стоящите наоколо изреваха в един глас: «Поддръжник на англичаните! Поддръжник на англичаните! Шпионин! Вредител! Махайте го! Веднага!» С голяма мъка важният господин с триъгълна шапка възстанови реда и след като изразът му стана 10 пъти по-строг, попита отново непознатия злодей за какво е дошъл тук и кого търси. Бедният човек смирено го увери, че не мисли никому зло и че е дошъл тук само за да потърси съседите си, които са се навъртали около кръчмата. «А кои са те? Назови ги!» Рип се замисли за миг и попита: «Къде е Николас Ведер?» Настъпи кратка тишина, докато някакъв старец отговори с тънко треперливо гласче: «Николас Ведер! Но той е умрял вече от 18 години. В гробищата имаше дървена плоча с неговото име, но тя е изгнила.» «Къде е Бром Дъчър?»
Той замина с армията в началото на войната. Някой казва, че бил убит при преземането на Стоуни Пойнт. Други, че се удавил бурята при Антонис Неус. Не знам, никога не се върна. Къде е Ван Бумел, учителят? Той също отиде на война. Стана голям генерал и сега е в Конгреса. Сърцето на Рип замря, като научи тези тъжни промени в дома му и с приятелите му и като се видя така самотен в света. Всеки отговор го озадачаваше. Във всеки отговор се криеха такива огромни промеждутъци от време и се повдигаха въпроси, които той не можеше да проумее. Война, Конгрес, Стоуни Пойнт. Той нямаше смелостта да попита за други свои приятели, но извика с отчаяние. Никой ли тук не познава Рип Ван Уинкъл? А, Рип Ван Уинкъл? Възкликнаха двама или трима. Разбира се, ето го Рип Ван Уинкъл, ей там, облегнал се е на дървото. Рип погледна и съзря съвършено подобие на себе си, такъв какъвто бе той самият, когато тръгна за планините. Очевидно толкова мързелив и точно толкова парцалив. Бедният човек вече съвършено се обърка. Той се съмняваше в собствената си самоличност. Дали той бе той или някой друг? Като стоеше, като се чудеше и маеше какво да прави, човекът с триъгълната шапка попита кой е той и как се казва. Един Бог знае, възкликна Рип с отчаяние. Аз не съм аз съм някой друг. Аз съм онзи там отсреща. Не, това е някой друг, който съм аз. Аз бях аз нощи, но заспах в планината и те са ми сменили пушката. Всичко са променили. И аз съм се променил и сега не мога да кажа как се казвам и кой съм. Уличните зрители сега започнаха да се споглеждат, да поклащат глава, да си намигат многозначително и да почукват с пръст по челото си. Започнаха също да шепнат, че трябвало да му вземат пушката, да не направи този старец някоя пакост. При това предложение важният човек с триъгълната шапка се оттегли бързо. В този критичен миг млада миловидна жена се промъкна през тълпата, за да види белобрадия старец. В ръцете си държеше пълничко дете, което уплашено от вида му се разплака. Тихо, Рип, извика тя. Тихо, малко глупаче. Старецът нищо няма да ти направи. Името на детето, видът на майката, тонът на гласа й, всичко това събуди ни спомени в него. Как се казваш, попита той. Джудит Гардениер. А името на баща ти? Бедният, казваше се Рип Ван Уинкъл, но преди 20 години напусна къщата с пушката си и от тогава нито се чу, нито се видя. Кучето му се върна от дома без него. Дали се бе застрелял или бе отвлечен от индианците, никой не знае. Тогава съм била малко момиче. Рип имаше само още един въпрос и той го зададе с треперещ глас. Къде е майка ти? О, тя също умря наскоро след това. Пукна и се кръвоносен съд, като се караше с един амбулантен търговец от Нова Англия. Поне това бе капка утеха в бедата. Бедният човек повече не можеше да се сдържа. Той прегърна дъщеря си и детето й. Аз съм твоят баща, извика той. На времето младият Рип Ван Уинкъл, а сега старият Рип Ван Уинкъл. Никой ли не познава бедния Рип Ван Уинкъл? Всички стояха изумени, докато една старица се промъкна, улюлявайки се сред тълпата, сложи ръка на очите си, взря се в лицето му за миг и възкликна. Наистина, това е Рип Ван Уинкъл, самият той. Добре дошъл у дома отново, стари съседе. Къде се губи през всичките тези дълги 20 години? Скоро научиха историята на Рип, защото 20-те години за него бяха минали като една единствена нощ. Съседите гледаха втренчено, когато го слушаха. Някои си намигаха, други се подхилваха, а важният човек с триъгълната шапка, който след като бе преминала тревогата, се бе върнал обратно, сви устни и поклати глава. В същия миг всички наоколо поклатиха глава. Все пак решено бе да се допитат до стария Петър Вандердонг, който бавно пристъпваше по пътя. Той бе потомък на историка със същото име, оня, който някога бе написал най-ранната история на областта.
Петър бе най-старият жител на селото и добре запознат с всички чудновати събития и легенди в околността. Той веднага си спомни Рип и потвърди историята му по най-задоволителен начин. Увери хората, че планините Кацкил винаги са били обитавани от странни същества, факт записан от неговия прародител историка. Той също твърдеше, че духът на великия Хендрик Хъдзън, първи откривател на реката и на страната, всеки 20 години се връщал тук, правил нещо като обход с моряците си от кораба Полулуние, отново посещавал местата на подвизите си и бдял над реката и великия град, носещ името му. Че собственият му баща, т.е. Петър Вандердонг, ги бил видял веднъж в странните им холандски облекла да играят на кегли в един дол сред планината и че самият той бил чул един летен следобед тътена на кеглите им като далечни грамотевици. Накратко казано, събранието се разтури и всички се върнаха към важните въпроси на изборите. Дъщерята на Рип го взе да живее от дома й. Тя имаше уютна, добре подредена къща и за съпруг един пълен весел фермер, когато Рип разпозна едно от момчетата, което на времето обичаше да се катери по гърба му. Що се отнася до сина и наследника на Рип, той бе копия на самия него, като го гледаше човек как се обляга на дървото. Работеше на фермата, но проявяваше наследената наклонност да гледа всичко друго, освен работата си. Сега Рип поднови старите си разходки и навици. Скоро откри много от предишните си приятели, въпреки че никой не бе станал по-млад през неговото отсъствие. Той предпочиташе да дружи с младото поколение, на което стана любимец. Като нямаше какво да прави вкъщи и след като бе стигнал до тази щастлива възраст, когато човек може да бездейства безнаказано, той отново зае мястото си на пейката до хана и там го почитаха като един от патриарсите на селото и като живата история на старината от преди войната. Трябваше му известно време, за да влезе в крак с клюките и да проумее странните събития, които бяха станали по време на съня му. Как бе избухнала войната за независимост, как страната бе отхвърлила игото на Англия и как вместо поданик на негово величество Джордж III, сега той бе свободен гражданин на Съединените щати. Всъщност, Рип не се занимаваше с политика. Промяната в държавите и империите не му правеше голямо впечатление, но имаше един вид деспотизъм, под който бе стенал толкова дълго – деспотизмът на фустата. За щастие, на това бе дошъл краят. Той бе измъкнал врата си от хомота на съпружеството и сега можеше да си влиза и излиза, когато пожелае, без да се ужасява от тиранията на госпожа Ван Уинкъл. Но когато си спомняше името й, той поклащаше глава, вдигаше рамене и отправяше взор нагоре, което може да се изтълкува или като израз на преклонение пред съдбата, или на радост от освобождението. Той разказваше историята си на всеки странник, пристигнал в хотела на мистер Долитъл. В началото забелязаха, че променя някои неща в разказа си, което без съмнение се дължеше на факта, че се бе събудил неотдавна. Накрая разказът получи този вид, в който го записах, и всеки мъж, жена и дете в околността го бяха научили наизуст. Някои винаги се преструваха, че се съмняват в достоверността му и настояваха, че Рип не бил всичкия си и че той си останал до края вятърничав. Обаче почти всички от старите холандски жители му вярваха напълно. Дори и до ден днешен хората не могат да чуят грамотевичен тътен през летен следобед в планините Кацкил, без да кажат, че Хендрик Хъдсън и моряците му играят на кегли. И когато животът им стане твърде тежък, всички съпрузи под чеха в околността изпитват желанието да отпият успокояваща глътка от плоската бутилка на Рип Ван Уинкъл. Край на записа. Този запис е направен от Искра Николова.